Здравейте и добре дошли в видеото, от което ще се научите как да добавяте видеосигнал от веб-камера, цифрова видеокамера и смартфон в сцена на OBS. Добавянето на видеосигнали е аналогично на добавянето на всеки друг източник в сцена на OBS. Нека започнем с веб-камерата, която почти всеки потребител има на своя компютър или лаптоп. В панела Source се избира бутона Plus. От появилия се списък се посочва Video Capture Device. Въвежда се име на източника. В появилия се прозорец за настройки от полето Device се избира съответния модел на камерата. В полето Resolution FPS Type се избира Custom, за да се зададе разделителна способност, която е подходяща за случая. В полето под него от списъка се избира съответната резолюция. За да се получава и звук от веб-камерата, е необходимо в края на настройките да поставите отметка пред опцията Use Custom Audio Device. В падащия списък ще се появи името на веб-камерата, но ако има отделен микрофон, тук трябва да се посочи неговото име. С бутона OK се потвърждават направените настройки. В лентата под екрана с видеосигнала от веб-камерата има бутон Properties. Ако се избере, се отваря отново прозореца за настройки и може да се промени, например, разделителната способност. С водачите в ъглите може да се зададе и произволен размер на видеоизображението чрез влачането им с мишката. Цифровите видеокамери, като ето тази тук, изискват предварително да се подготвят няколко неща, преди да се вкара видеосигнал в програмата OBS. От камерата трябва да имате HDMI кабел, който да извежда сигнала от нея. Този кабел трябва да влиза в така наречения Capture Device. Това може да бъде платка в самия компютър или външно устройство, което е свързано с USB порт на компютъра. Като например ето това. Това устройство позволява да се преработи видеосигнала, който идва от външната камера по HDMI кабела, в цифров сигнал за обработка в компютъра. Когато сте готови с тези компоненти за установяване на връзка с видеосигнала от камерата, може да се пристъпи към OBS. В панела Sources се избира бутона Plus, а след това Video Capture Device. Въвежда се име на източника. В появилия се прозорец за настройки от полето Device се избира съответния модел на Capture устройство, което в повечето случаи няма нищо общо с модела на камерата. В полето Resolution FPS Type се избира Custom, за да се зададе разделителна способност, с която искаме да получаваме видеосигнала. Звукът от камерата може да бъде добавен по аналогичен начин на този за веб-камерата. Направените настройки се потвърждават с бутона OK. В OBS може да добавите видеосигнал от вашия смартфон. Традиционният начин е да свържете смартфона с компютъра чрез USB кабел, като при тази връзка трябва да зададете смартфона да се използва като камера. Но този начин си има едно основно ограничение, свързано с разстоянието, на което може да поставите смартфона. То зависи от дължината на кабела и не винаги е достатъчно. Другият начин за получаване на видеосигнал от вашия смартфон е като използвате безжична връзка. За целта, компютърът и смартфонът трябва да са свързани към една и съща Wi-Fi мрежа. Но това само не е достатъчно. Трябва да инсталирате и съответния плъгин и приложение за смартфон. Едно такова е DroidCam, което е достъпно на сайта droidcam.app/OBS. Приложението е безплатно, но на видеопотока се изписва едно кратко изречение. Ако се заплати еднократно такса, този текст няма да го има. За да се използва DroidCam е необходимо да се инсталира приложението на смартфона, като то е налично както за Android, така и за iOS. След това трябва да се инсталира плъгина за OBS,
като той е наличен за Linux, Windows и macOS. След свалянето на файла за инсталация, се стартира инсталиращата програма. Обръщаме внимание, че през това време програмата OBS не трябва да бъде заредена. Когато завърши инсталацията, се стартира програмата. Стартира се приложението на смартфона. Когато за първи път се стартира приложението, ще има екрани с информация за него, през които се преминава с бутона Next. В края ще трябва да се даде разрешение на приложението за достъп до камерата и правенето на снимки и видеа, както и да събира данни за използването му. Когато всичко е готово, на екрана ще се изпише IP адреса и паролата за достъп до видеопотока на смартфона. След това продължаваме с приложението OBS на компютъра. От панела Sources се избира бутона Plus, а след това DroidCam OBS. Въвеждаме име за новия видеопоток. В полето Wi-Fi IP се въвежда IP адресът, който се е изписал на смартфона. Ако е необходимо да се получава звук от смартфона, се поставя отметка пред Enable Audio. С натискане на бутона Activate се стартира получаването на видеопотока. В частта Resolution се задава разделителната способност. Когато тя е 640 на 480, не се появява рекламното изречение на екран. Направените настройки се потвърждават с бутона OK. Ако разполагате с повече смартфони, може да вмъкнете на няколко видеопотока в приложението OBS по този начин и така да получите различни гледни точки към едно събитие. Това беше всичко, което искахме да ви покажем за добавянето на видеопоток от външна камера и смартфон в OBS. Надяваме се, че с това видео сме ви били от полза. Благодаря ви и до скоро!